Защо да изберете JavaScript? JavaScript е динамичен език, който ви дава възможност да пишете както фронтенд, така и бекенд. Той се използва от милиони уеб програмисти в света и е част от всяко едно модерно уеб приложение, като за целта се съчетава с множество други сървърни технологии и програмни решения. Динамичността на езика ви дава голяма свобода при използването му, но за това трябва да се запознаете и с основните концепции, за да имате възможност да пишете качествен и оптимален код. В последните години езика се развива изключително много, именно поради голямото използване. Поради тази причина се увеличава и необходимостта от качествени JavaScript разработчици. С нашата програма за JavaScript Web разработка, освояването на JavaScript ще е едно от най-вълнуващите неща, през които ще преминете. Професионалното направление JavaScript Web Developer включва придобиването на основополагащи софтуерни умения, изграждане на отлично ниво на програмиране, работа с source control системи, основни знания по структури от данни, освояване на парадигми като функционално програмиране и обектно-ориентирано програмиране, умения как да се пише качествен код, работа с бази от данни, web стандарти, автоматизация на тестване с unit testing, както и test-driven development, освояване на умения за работа с практични технологии за фронтенд, които се съчетават добре с JavaScript и HTML5 и CSS. Работа с Ajax и REST-базирани услуги с JSON и HTTP. Създаване на single-page приложения с JS-софтуерни рамки като Angular, React. Умения за работа с технологии за JavaScript сървър на разработка като MinStack, ManStack и като цяло писане на Node.js. Използване на популярни NPM пакети като Express.js. Използване на нерелационна база от данни MongoDB и билдване на JavaScript проекти с Grunt, Babel, Webpack и други JavaScript Server Side софтуерни рамки и JavaScript библиотеки. Очаквам ви, за да извървим пътя заедно до Junior JavaScript Web Developer професията в програмата по софтуерно инженерство на Софтуерния университет.